началните, не мога да кажа най-важните, това са основните, примерно, принципи. Които, пак ви казвам, нали, те са някакви неща, които са ви наложени, ви се налагат на сила. Вие сами сега даже искам да ги дискутираме, всеки един да обясняваме какво означава и заедно. Даже в началото, като ви кажа дефинициите, ще искам да ми обясните какво според вас означава това. И вие ще видите, че това нещо вие тъй или иначе го мислите. Може би на този етап още не можете да го приложите. Но нещо съвсем естествено, което няма да ви е толкова далеч от вас. И така, първия принцип. Не ги бройте като някаква суха теория, нали, която трябва да научите на изуст. И после да рецитирате. Нали? По-скоро трябва да ги разберете. Ето това са петте, нали, принципа, които образуват тази групичка солид. Може да ги прочетете. Лично на мен най-ни беше гадно. Ето този средния принцип. Лисков е име. Мисля, че на някаква на жена. Не жена ми. Средният принцип ми беше най-гаден. Надявам се да ви го обясня по такъв начин, че да не ви е толкова гаден, колко беше мен. И така, да ги почнем един по един. Първо S. Или Single Responsibility Principle. Тук вече съм ударила дъното, защото мисля, че английските думи са повече от българските в презентацията. Съжалявам, но ми е много трудно, даже не съм сигурна, че на български звучи добре това, което съм превела. И това искам да ги коментираме. И така, Single Responsibility Principle. Или когато проектирате вашата система, трябва да се грижите за това, всеки един клас да си има една единствена задача. Да се грижи за едно единствено нещо. Така, разбрахме ли го? И така, представете си, или даже не си представите, ми направо имаме следната задача. Трябва да разработим едно приложение, което изчислява лица на геометрични фигури. И в резултат, да речем, искате да бладисвате нещо, и ви трябва да изчислите колко количество боя ви трябва. Всичко, нали, на този свят, всяка една повърхност може да бъде представена чрез някакви геометрични фигури. Нали? Така. Те геометричните фигури са някакъв крайен брой, не са безкрайно много. И вие, за да бладисвате нещо, трябва да изчислите лицата на тия геометрични фигури, да ги сумирате и да знаете колко количество боя ви трябва. Това е вашата задача. Според вас, как ще си организираме, какви класове ще включим в нашето приложение? Моля? Класовете ще са фигури. Класовете ще са фигурите, окей. Методи. Какви методи и свойства ще имат тези класове? И различни формули там. Имат страни. Първо трябва да им зададем, да, то са страни, параметрите, някои ще са страни, на някои им трябва височини, да. Може би диагонал, не знам дали трябва някаква формула. Сега, окей, да. Значи трябва да и основните параметри, които характеризират съответната геометрична фигура, плюс някакъв метод, който ще изчислява, нали, площа. Да, защото всяка една геометрична фигура, затова е различна, защото с различни формули се изчислява площа. Добре, и може би ще имаме един клас, нали, който все пак накрая да ни върне общата сума. Примерно този клас ще се грижи да запише, нали си представяте, примерно през някаква форма или през някакъв селект, че казваме, имаме кръг, отстрани ще има полета, в които ще въвеждаме страните, кръга няма страна, радиуса на този кръг, после ще имаме, ще си изберем, да речем, квадрат, ще трябва да му въведем едната страна, после ще бъде и така нататък, и така нататък. Така че нашия финален клас ще се грижи за това, това, което посочим в съответната форма, да го събере, да го запише в един масив и върху всичките неща в този масив, всички тези геометрични фигури, да си им приложи тяхния метод за изчисляване на площа и накрая да ви върне сумата. Представяте ли си от това? Нали? Това ще го напишем след малко вече с код, мисля, че ще ви е по-реално, отколкото това с музикантите и адвокатите и тем подобни. Нали? Да. Така че много добре започнахте. Всеки един клас
ще си бъде отделна геометрична фигура и накрая ще имаме един клас, който ще се погрижи да събере площа. Това е смисъла, нали, на първия принцип. Всеки клас трябва да си има точно определена задача. Най-малкото, защото какъв ви е плюс от това, ако фрагментирате нещата и разпределите задачите? Това е като и в реалността. Сега, ако кажем, че Иван ще се грижи за чистотата в IT-центъра, Радо ще се грижи за сметките, Галя ще се грижи за водата, ако в един момент, нали, изгасне тока, кого ще бесиме? Нали? Знаем, че Радо не е платил тока. Нали? Ако всички се грижиме за всичко, ако някъде нещо се издъни, просто няма да разберем или ще почнем да трябва да правим на дълго и продължително разследване, кой е виновен да нямаме ток. Ами така? Да. Затова делегираме задачите, разпределяме ги и след това, ако нещо някъде се щупи, ние е по-лесно да видим кой е виновник. Така, втория принцип. До тук. Имате ли въпрос? Добре, втория принцип е open closed принцип. Или всеки един клас трябва да може да бъде разширяван, но не трябва да бъде модифициран. Или трябва да не трябва да го модифицираме. Какво? Защо? Защо? Добре, аз си представим сега, че имаме един клас куче. Да. Кучето какво прави? Лае, яде, спи, разхожда се. Добре. И има един клас човек, който се грижи, нали, прави ен наброй неща, но едно от нещата, които прави, е, че разхожда кучето и го храни кучето. Mm-hmm. Тоест, ние се сме вмъкнали в кучето. Тоест, човека хеза кучето. Е, mm-hmm. Така. Окей. Okay. И в някакъв момент решава Иван да промени този клас и да каже, това вече ще е електронно куче, то няма да се храни, няма да се разхожда, ще трябва да купувате батерии, за да се движи и да е жизнено способен. Преди да модифицираш и цял клас, аз мисля, че леки промени нещо. Е, добре, да лека промяна правиме, кучето вече няма да се храни, а ще се, енергията ще се придобива от батерии. И ти какво трябва да направиш сега, защото в един момент да се представиш, ще се щупи. Трябва да пренапишеш не само толкова, трябва да напишеш и човека. И не се знае още, ако по веригата, ако още някъде кучето участва, трябва минеш и да пренапишеш всичко. Ей да, аз аз разбрах какво да модифицират нещо, да добавиш малко леко, което да не е чак толкова фатално, като да вече куче с бъдете. Значи да, окей. Okay. Това малко и леко, нали, е много относително. Може да е до толкова достатъчно, че да... Да не променя основната задача на тия два класа. Толкова малко. Добре. Може, ти след два часа ще ми пишеш и ще кажеш еди какво си и ще се съгласиш с мен. Добре. Така. Значи аз ви предупреждавам, аз, нали, не че ви предупреждавам да не звучи така, нали, застрашително. Сигурна съм, че ще напишете нещо, в някакъв момент ще се окаже, че то не работи добре. Ще започнете от начало да го пишете, пак някъде няма да се работи добре. И така с течение на времето, нали, все по-малко ще ви се налага да се връщате в началната точка. И сами ще си изведете същите тези принципи, за които сега говорим. И ще ги спазвате просто, защото ще видите, че спазвайки ги, нещата ще ви работят по-добре. И много малки модификации сам ще правиш. Добре. Третия най-гадният на мен е принцип. Аз ще се опитам да го обясня и даже ще понапишеме вече някакви неща. Тъй наречения Лисков Substitution Principle. Или... Какво гласи този принцип? Че обектите от класа на наследни трябва да могат да заменят обектите от родителския. Много бързо. Да, без това да доведе до грешки в програмата. Това е малко подобно на това предишното нещо. С тази разлика, че не влизаш вътре и не променяш. А се опитваш, нали, един вид екстендваш, но не екстендваш правилно. Помните ли в началото, когато почнахме да говорим за класове, и аз почнах да ви правя тук на дъската да ви пиша,
И започнах от една точка и някой каза, ама то не трябва ли голямата да е точка, а после наследника да е вътре малката точка. Нали, така е в реалността, нали? Ние казваме. Обаче тук е точно обратното. Значи програмирането за разлика от примерно в геометрията. И тук пример, айде да дадем класическия пример е с квадрат и правоъгълник. Сега, в геометрията, правоъгълника, всички знаем какво е правоъгълник и всички казваме, че квадрата е правоъгълник. Нали? Да. Нали така? Обаче, дали в програмирането можем да кажем, че между квадрат и правоъгълника има и за връзка? Казвате, че може. Има те програмирани за едно и също нещо. Окей, добре, няма проблем. Това са две хора на различни неща. И какво значение, като си разимат една по фото? Значи много зависи. Това нещо. Защото, както каза Тихомир, може да каже, че квадрата и правоъгълник са коренно различни неща. Къде каже, че има четири страни, но там... Не, имат еднаква формула, ако търсим на квадрата. Да. По друго ще търсим на правоъгълник и квадрат. Това има едното е А по А по Б. А, така. Едното А по А, другото е А по Б. Едната страна, по другата страна, другата страна. Окей. Да, да, но както го знаете предварително, защото ако тръгнете от там, айде да пишем, защото някъде по пътя ще забравя и ще се объркам. Айде да попишем малко. Защото може да се окаже, че в някакъв момент не ви върши работа квадрата да бъде правоъгълник, а по-скоро ще се окаже, че правоъгълника е квадрат. Добре, в кой момент? Айде, сега чак ми заради утра. В момента, в който добавиш правоъгълник и към квадрат към твоето приложение, да им изчисляваш площа. Например, може да се окаже, че не ти върши работа квадрата да екстендва правоъгълника, ще трябва да имаш два различни класа. Секунда само, защото няма да стане толкова бързо писането. Да, не е тук. Правим нова папка за днес. И така, нека да дефинираме един клас ректангъл. Нали всички знаете, ректангъл е правоъгълник. Има този ректангъл, следвайки логиката от геометрията, имаме public width. Да, окей. Public width и public height, нали така? Съвсем просто ще го напишеме, нали? Няма слагаме сетери, гетери и тем подобни. Само ще сложиме двете страни, може би един конструктор, нали? Защото когато се създава фигурата, директно да и се задават. Да се щупи още по-хубаво после. Когато се създава фигурата, да и се задават размерите на страните. Mm-hmm. Public height. Така, след това да имаме един конструктор. Бъде this ще ни бъде равно на А широчината, а височината ще ни бъде Б. После ще имаме един метод, който ще изчислява площа, нали, в контекста на нашата задача днес, да направим приложението за геометричната фигура.
сега име на функцията. S. Ето да е повече от една буква. S. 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 Да. Айде поне 3, минимум 3. S главно сум. А, значи тук не сумираме. Не, тук изчислявам. Не, нищо по-право да някой има. SSS. SSS. И едно ръда да сложим. Да, SSS. S... ES rectangle да бъде. Ей така. SRE. SRE. Тангъл. Аба си го напишем. S rectangle. Добре, това горе-долу прилича на нормално име. Така, и тя ще връща... Резултата ще бъде this height по this width. Нали така? Mm-hmm. До тук добре. Всички сте съгласни, най-вече Иван. Width. Супер. И сега казвате, че няма проблем да екстенне квадрата, да екстендва ректангъла в правоъгълник, нали? Защото квадрата е правоъгълник, нали? Mm-hmm. Okay. Получаме клас square. Какво правим сега нататък? Щом square е... Щом квадрат е правоъгълник, значи той му има неговите свойства. Има и А, има и Б. Ние какво правим? Те трябва да са равни. Тогава има ли смисъл да има и А, и Б? Първи въпрос. Е, защо не? Добре. Тогава защо трябва да го екстендне? Ако го екстендне. Защо може да напишеш още? Добре, има андре, ще добавим бе, но различно. Това не е фактор. Нали почваме да се препъваме вече в неща. Е, добре, какво преши дали въвеш 2 или 1? Да спестиш. А не мога ли? А защо ще ме караш аз после като потребител да ти пише 2 пъти 2? Примерно, ако това е широчина. Защото ти като си ме блокирал към правоъгълника и после ме караш да избирам квадрат, а пък хем ме караш да избирам квадрат, хем ще ме караш да въвеждам два пъти страната. Разбираш ли неща? Сега това е много, много, много базов и елементарен принцип, но си представи за неща, които са доста по на високо ниво, нали? Нещата вече почват да се чупат. Да, така по-има логика, нали, на обратно. Ема тогава пак трябва да... Тогава, да, ма имаш логика, защото ти при правоъгълника, защото той разширява идеята за квадрат, защото той добавя втора страна. В конструктора ще извикнеш родителския конструктор и ще го добавиш задаването на втора. Искате ли да го напишем? Да, може да ротираме и спояр. Ей, тогава за какво го екстендваш, като всичко абсолютно отдо презаписваш? Разбирате ли, че нещата са наобратно? Екстенд, той и самата думичка екстенд означава разширявам. Докато в случая... Нещата е, че няма редюс. Да, няма редюс, да. Докато в случая квадрата един вид, той стеснява идеята за правоъгълник. Нали? Той му... Като... Да, а като казваме екстенд, значи, че ще разширяваме нещо. А ние реално, буквално в случая, го стесняваме. Окей ли е това? Да. Като идея, да. Като концепция, нали? Естествено, квадрати и правилни са много... Нали? Това още ми е объркал, защо? Защо да ще се казват, че е объркал, защото положение, че може да просто... Мисъл, нека се объркал, така да кажеш, че е объркал. Обърнато е. Смисъл, че ти когато в математиката казваш, нали, ние винаги то се започва с правоъгълник. Първо учи на правоъгълник, изучаваме правоъгълник. И след това като частен случай на правоъгълника говорим за квадрат. И ние казваме, че квадрата е правоъгълник. Правоъгълника квадрат ли е? В математиката не е квадрат. Нали? Не е квадрат. Да, но квадрата е правоъгълник. Докато тук от гледна точка... Квадрата има правия гли.
Да, има прави ягли, затова се смята правоъгъл. Точно така, т.е. това се казва и правоъгъл. Да, да, квадрата е правоточастен, в случай на правоъгъл. Точно така. Докато в програмирането нещата върват обратно. Първо задаваш малкото и после като добавиш клас наследник, този клас наследник взима всичко от това малко и добавя нещо от себе си. Нещо ново. Нещо ново, да. То за това думичката е екстенс. Екстенс значи разширяване. Разбираш ли? А, така и квадрата е това. А ти като му добавиш още една страна, то идеята изобщо става по-голяма. По-обща. Да, да се едно, че надграждаш. Надграждаш, да. Така поле ти е ясно. Да. Значи това е класически пример, за да ти помогне да разбереш самия принцип. И естествено, че когато нещата се опират само до квадрати, са на такова ниско ниво, нали, там не е толкова важно, но самата идея, дали ви е ясно. Окей, добре. Ще говорим за още един принцип, а петия ще го оставим за неделя. А като с, нали, продължението ще го видите другия път, другата серия. Да, другия епизод. И ще оставим и ще напишем през оставащото време, ще напишем приложението, което и да работи и да изчислява. Може да го вържите и с форма, даже когато да избирате фигурата. Ще добавите с JavaScript, ако е квадрат, да се появява само едно поле, ако е правоъгъл, да се появяват две. Ако е кръг, колко полета ще трябва? R, едно, да, пито си е константа, ето тъмън твоя случай с константата, да видиш как ще използваш. И така нататък, и така, ето ви цяло приложение, което може да реализирате само с OP. И малко джаска, ще добавите към пито. Евентуално, ако искате. Добре. Мисля, 40 минути сега, където оставате. Ще го напишем. Вижте, че е възможно да се напише. Добре, значи пак да се върнем. Първият принцип беше Single Responsibility. Всеки клас се грижи точно за едно определено нещо. Вторият принцип беше Open Close принципа, т.е. че може да бъде екстендван, разширяван, но не трябва да бъде променен класа. Трябва да го затворите и да вътре не се бърка. Един път написан, като стигнете някъде след известен брой файлове в вашето приложение, видите, че нещата са се счупили, нали? Се връщате отзад и почвате пак по веригата всичко да пренаписна ли, става страшно. И този Лисков, substitution принципа. Това ли беше Лисков? Да. Лисков. Substitution принципа беше този трети. Сега, следващия, който звучи пак много страшно, но всъщност съм сигурна, че на английски му звучи много така заглавието Interface Segregation Principle или какво ще рече това? Искате ли да го прочетете всъщност и да го помислите малко и после ще го обсъдим? Това звучи като агрегат ще редактирам малко вие, докато помислите 5 минути, защото...
Сега, окей ли е да имаме интерфейс, в който да имаме функция, която изчислява обем и функция, която изчислява обем? Лице и обем. Защото... И ако иска отделно да се изчислява лицето, е по-добре да имаме. По-добре да имаме или по-добре да не те разбрах, хайде пак. Е, зависи клиента как иска, не знам. Значи всякакви геометрични фигури. Да му връща всякакви неща, лице, обем, страни, какво. Ние лицето може. Смисъл може да ползваме лицето, където си обем. Не, ние ще добавим към нашето приложение и изчисляване на обем. Тогава значи отделна функция, една за лице, една за обем. Добре, ма въпросът ми беше в един интерфейс, защото ако кажем, че класът квадрат имплементира този shape интерфейс, това какво значи, че вие трябва да задължите квадрата да му изчислите лицето на квадрата или изчислите обема на квадрата. Квадрат има ли обем? Не. Тоест, вие не трябва, когато си проектирате нещата, трябва нали, да внимавате какви методи, как комбинирате методите в интерфейс. Защото един вид, като добавите този интерфейс, не като добавите, като кажете, че Class Square ви имплементира Shape интерфейс, ще трябва да напишете функция, която изчислява площа, окей. И след това ще трябва да измислите как да изчислите обема на квадрата. Да. Което е. Тоест не трябва да карате нещо, да правите такива неща сега, да не го превеждам, то хубаво е формулирано на английски, вие всички сте грамотно прочетете. Тоест в случая ви трябва два отделни интерфейса. И там където фигурите имат и лице и обем, нали това пак е много елементарен пример, ще имплементира и двата интерфейса. А там, където интерфейсите са приложими само за отделната класа. Защото не всички фигури имат обем. Да, аз ви казах, че не всички тези принципи, те не са измукани от пръстите, някой ги извадил от някъде и ви казал абсолютно против всяка логика да ги използвате. Те са всички базирани на практика и на логика. Това е четвъртия принцип. Окей. Сега почваме да правим приложение, което изчислява не само лицата, но и обема на геометричните фигури. Това не всички геометрични фигури на това. Окей, тези, които имат. Но къде ще започнем?